Добре. Какво правите? Чета си урока за опорно-двигателната система. Уча. По-добре да сте магиосница в Хогвартс, искате ли? Толкова години мечтах да бъда медицинска сестра и сега трябва да стана магиосница. Да. Магос! С 3 жаби в чебурчета става перфектната любовна опара. Круме! 15! Бутста и стат. Щом като си разбрал, кажи ми какво се получава, когато се смесят магията редукто и патронус. Ами, става малка грозна супа. Не, нищо не знаеш. Нормално и да ми се спи. Ти на всеки час измисляш нови задачи. Добре, вече ще ви дам задача на всеки 2 часа. Така става ли? А ти поне, Мими, ще ми отговориш ли на същия въпрос? Дементори, господин Феникс. Точно така, и ментори. А сега за теб награда за усвоеният учебен материал. О, цветенца. Толкова са красиви. Феникс, това не се яде. Това са цветя. Как ще си похапна цяло. Много е вкусно. Ученици, ще правим Quidditch тест. Ще летим с метли. След мен. Супер! Сметли! Не ме прекъсвай, ако обичаш. Защо да не ви прекъсвам, като ми си говориш, ще говоря. Редукто! Феникс! А сега метлите. Тая метла няма да запали. Предпочитам да отида на фризьор. Чао. Тя ще да се степне. A few moments later. Приятели, много е яко да се лети! И ако иска да излезете в първия епизод! Да продължим поредицата, се абонирайте за канала с камбанка, за да получавате известие за всяко наше ново видео. Очаквайте втори епизод след 3 седмици! И през това време ще има наши видеа, разбира се.